Планирате да преминете към боси обувки? Ето как да направите това бързо и безопасно. Започнете бавно. Първо носете босите обувки на кратки разстояния или у дома, след което постепенно увеличавайте времето. Гъвкавата, тънка подметка активира мускулите и нервните окончания, нещата започват да се усещат и възстановяват, като все едно сте били гипсирани. Очаквайте дискомфорт в началото. Краката ви тепърва усетят земята. Слушайте тялото. То ще ви покаже кога сте готови за повече време и по-дълги разходки. Добавете упражнения като вдигане на кърпа с пръстите на краката или масажи, помагат за укрепване и изграждане на сводове. Боси обувки възстановяват връзката с земята, стимулират нервната система и носят усещане за свобода. Готови ли сте за боси обувки? Харесайте видеото, абонирайте се и се присъединете към естествено и здравословно ходене.